Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме по традиция с футбол и представянето на юношеските формации на наборите 2003 и 2008 от школата на Черно море, съответно в осми на финалите на държавното първенство и поредното издание на турнира Приморско лято. Детският тим по футбол на Черно море отпадна от държавното първенство за деца, родени през 2003 година. Мач реванш от осми на финалите моряците завършиха 1-1 с Дит Спорт от София на терена под Аспарухове мост и така с общ резултат 6-3 столичани продължават напред турнира. Гости откриха резултата през първото по време след вратарска грешка, а Пресия Михайлов изравни малко преди края от Дуспа. Ето и какъв коментар направи специално за тайма от наставникът на варненци Иван Николов. Съжалявам за резултата от двата мача, защото в София последните два гола бяха изключително вратарски грешки. Сега не можем да им се сърдим деца все пак, обаче повляха на играта на целия отбор. Така или иначе. Тук веднага вместо да вкараме гол, изтървахме 3-4, даже дали не бяха и повече положения. Вместо да вкараме ние, веднага грешка вратарска, 1-0. И така, общо взето, отбориха се момчетата. Отбора на Дит не е... Един от водещите школи, да, един от водещите отбори при 2003 година. Така че не мисля, че има от какво да се срамуваме. Все пак като цяло оценка на сезона? Ако говорим за моите очаквания и амбиции, е по-слабичка оценка, но като цяло, ако така говорим за потенциал, може би добро ниво на представяне. Все пак стигнахте до осми на финал, не че е някакъв цел класирането, но постоянството ли беше така основен фактор, който ви липсваше в някои от двобои? По-скоро във всеки един двобой ние правихме така индивидуални грешки, независимо дали на вратата, дали в защитата, дали в атака. На кого ги отдавате? Не знам, не е на напрежение. Чувстват се добре момчета, говорим си всеки път, обсъждаме го, повтаряме го и на другия матч се повтарят едни и същи неща. Просто не знам. Не знам на кого ги отдам. Не. Не е мал шанс, просто е малко твърдоглавие, така да кажа. Защото явно се имат за големи футболисти, а пък всъщност имат много какво да учат. Те са и в такава възраст сега доста трудно. Да, абсолютно сега са в най-трудната възраст. Знаят всичко, могат всичко и така. Оттам идват проблемите понякога. Да, и за новия сезон нещо какво очакваме? Новия сезон той ще бъде по-лежерен с изключение на купата. Нали? Де факто с септември месец започва Купа България. Това предполагам ще ви е основната цел. Втори шанс, да. Да, защото тук играем, сме междинна група между 15 и 17 и играем само зоната. Няма така качествени противници, с които да си сверяваме часовника, така да се каже. Така да разбирам, че ще хвърлите всичко в купата, така ли да очакваме? Да, ние и тук хвърлихме всичко, нали? Въпросът е до къде ще ни стигнат целите. Ще се опитаме. Така като цяло, има ли от вас така, наблюдение от набора някой, който може така, да покаже да се качи в по-горно ниво с самочувствие да играе? По принцип има, обаче не искам да коментирам, защото те едно такова изказване и ги сваля много долу. Нали? В смисъл, вместо да им помогне, напротив, получава точно обратния ефект, така че си го запазя за себе си. Децата от школата на Черно море, родени през 2008 година, завършиха футболния турнир Приморско лято на пето място. На преварата участваха 12 отбора, като бяха разделени в две групи. Черно море бе в група с Дунав, Ропотамо, Локомотив, София, Векта, Пловдив и столичния Дит. С 3 победи и 2 загуби моряците завършиха на трето място в група А. След добрия старт и победа на Локомотив София с 3-0, варенци отстъпиха последователно на Дит с 0-2 и на Дунав Русе с 2-3. Младите таланти на треньора Страхил Байчев победиха и домакините от Ропотамо с 5-1 и Векта с 2-1. Спора за 5-6 място Черно море се наложи с 3-1 срещу връстниците си от Етър Велико Търново. Срещите на Черно море от турнира в Приморско лято бяха наблюдавани от треньорите на мъжкия тим Илиян Ириев и Петър Костадинов. С участието на 35 съседатели от България, Украина и Румъния в акваторията на Варненския залив завърши Европейската купа по ветроходство в олимпийския клас Лазер. Организатори на престижния спортен форум бяха общината в морската столица, спортен клуб Черноморе Бриз и Българска федерация ветроходство. С достойно българско представяне участието на 35 лодки от страната Румъния и Украина завърши Европейската купа по ветроходство в олимпийския клас Лазер. След 8 проведени гонки в акваторията на Варненския залив, шампионка в клас 4,7 стана представителката на домакините Калина Маринова от спортния клуб Черно море Бриз.
Най-трудно ми беше първия ден, понеже вятъра не беше достатъчно силен за моите килограми, иначе след това става се по-добре. А през втори и днешния ден как беше? Бяха супер гонките. Как конкуренцията? Ами, оправихме. Така, от кое беше най-сериозна конкуренция? От българските, от украинските, от румънците? От българските със сигурност. Така, това означава, че сме в елита и може да се борим с европейските, така ли? Ми, така мисля и аз. Според тебе успешно ли беше тази европейска купа да е във Варна и доколкото знам още 2 години ще бъде тук? Да, във Варна доста добре организацията, спонсорите и всичко. Така, тук е шефа в този клас Жан-Люк Мишон, който каза, че ако се представим добре през следващите 3 години, ще вземе европейско първенство. Смяташ, че е възможно? Да, със сигурност. Може ли Варна да го посрещне тук отново? Определено. А Черноморе Бриз? Да. В организацията? Да. Така и какво ти предстои до края на сезона? До края на сезона ми предстои едно световно и регати като държавно първенство и по крайбрежието на България. Така и на кого искаш да благодариш най-вече? Искам да благодаря на треньора ми Даниел Николов и Светлин Попов, на Псъка Черномари Брисмо отбор и на организацията на Варна. Така и какво се пожелаваш тук на личен, личен план? Ми успех! Втори тук остана Люмен Тодоров от ОМК Несебър, а третия румънеца Даниел Овойчо. Четвърта пък и Йоана Тодорова от Порт Варна. В олимпийския клас лазер победител стана украинеца Валерий Кудряшов пред Любен Теникиджиев от Порт Бургас, а Даниел Николов от Черноморе Бриз е седми. Другия олимпийски клас лазер радиал, номер 1 отново румънец Максимилиан Роска. Пред националката Стефани Мозакова от Циклон Поморие и Иво Филчев от Порт Варна. На четвърта позиция остана представителката на Черноморе Бриз Мариела Николова. Призорите бяха наградени лично от президента на Европейската асоциация в този клас Жан-Люк Мишон. Организатори на престижния спортен форум бяха Община Варна, спортния клуб Черноморе Бриз и Българска федерация ветроходство, чийто председател е варненецът Росен Марангозов. Определено съм доволен, не само аз, и състезатели, гости и всички хора, които наблюдаваха това състезание. Все пак те ще дадат оценката, но това, което виждам, смятам, че е така. И смятам, че това е един добър старт за нещо друго в тая посока. Вие го казахте на откриването, доколкото знам, Варна ще бъде домакин в 3 поредни години на Европейска купа и ако се представим добре, ще вземем Европейското първенство. Да, имаме кандидатура за следващата година. Смятаме, че това ще бъде факт. Имаме уверението от централата на Евроилка, че ще бъдем домакини, но всяка година трябва да се доказваме, за да може и следващата да надграждаме, както се казва, в тая посока, за да стане Варна един център, който наистина заслужава да бъде в случая безраховен. Така, специален гост бе Жан-Люк Мишон, шефа в този клас. Каква е неговата оценка? Така не може да не сте разговаряли. Той беше не само гост, но той беше председател на международното жюри и доста работа имаше. Но това за нас беше една голяма чест, защото той не само беше гост, не само присъства на това състезание, но той дигна и нивото на съдиите случая. Имаше какво да научат, какво да видят от неговите действия, действията на екипа му. Екипа беше от 5 човека, от които двамата бяха българи. Така, благоприятно ли бе времето към вас тези 3 дни? Определено беше благоприятно. Смятам, че условията, които предлага Варна и Варненския залив, са прекрасни за такива мероприятия, особено в този, как да кажа, в това време, в този сезон. Така, това беше като шеф на федерацията, като главен треньор и двигател на Черноморе Бриз, мисля, че също много добро варненско представяне. Аз от дълго време не съм главен треньор. Да. В момента главен треньор е Даниел Николов. Да. Старая се вече да върша... Да, такива консултантски със съвети и други, нали, да мога да помагам на моя клуб. Смятам, че съм полезен вече с нещо друго и не само за клуба си, но смятам, че и във Варна ще бъдем полезни да върви нашия спорт. Калина, доколкото разбрах, е победителка в клас 4,7. Да, аз очаквах тя да е победителка, но този път сякаш някак си стана по-бавно. Обикновено в началото на всички състезания тя показва, че кой е лидера, но пък конкуренцията беше много голяма и Варненския залив предлага много различни условия. Вятъра беше много посоки, така че тя се справи. За съжаление Мариела, която вече месец и половина имаше заболяване. Не може... Тя е печелила вече европейска. Да, европейска купа Румъния.
тя не успя да се справи, просто не е възстановена и нямаше достатъчно тренировъчни дни. И особено материалната част, която, нали, е необходима за това състезание, не пристигна на време. И това е основното. Но тя трябва много да даре още от себе си, за да се върне на това ниво, което е била до сега. Въпреки това смятам, че имаме сили и в радиал, и в стандарт да сме конкурентно способни на най-добрите в Европа. Имаме, да. На тях им предстоят много участия. На Калина на световното в Полша, на Марела на също Полша на световно за девойки. В квалификацията, която е в Дания за Олимпиадата, първата квалификация ще бъде много трудно, защото там първите 30% от всички квоти ще се печелят, което наистина е много трудно. Елита ще бъде там и последното и първенство ще бъде Европейско в Швеция за девойки, където тя има доста сериозни шансове. Направихме една добра крачка с тази Европейска купа. На кого искате да благодарите? Мога да благодаря на всички, които бяха с нас през цялото време. И не само ни помагаха, но просто бяха съпричастни. Основният двигател на тази проява е община Варна. Всички знаем. Без община Варна това първенство нямаше да бъде факт. Основно след това пристанище Варна много помогна. Виждате зоната в какъв вид е, въобще е променена, да, за самото състезание. И още много, сега да ни пропусна някой. Много хора ни помогнаха и фирми, ние сме направили необходимото, успяхме да ги покажем на екрана, който показваше състезанието в и също с това, което сме направили като представяне на тях, като реклами. Тоест сме на прав път и до година да се, че ще надградим, да, ако сме домакини. На прав път сме. За Жан-Люк Мишон ме попитахте. Наистина разговаряхме. Той така много добронамерен и очарован от това, което, нали, правим, защото той много добре знае, че на нас това не ни е спортния обект и базата. Ние тук не тренираме, просто за първенството сме базирани тук. И той също беше запознат с условията, които предлага Варна. Много хареса нашата плажна ивица, в случая Ле Първа. И той също смята като нас, че там е мястото, където нашия спорт трябва да се развива. Това е северния бряг на Варненския залив. И ни препоръча, ако ние наистина сме кандидати за домакини 2021 година, това нещо да се случи там. Защото все пак самото място е подходящо за целия град да се развива този спорт и ние някак си да популяризираме това спорта. Преминаваме и към бойните спортове. Семената на призорите от турнира за национална купа Добрич, организирано Българска карате Кьокушен федерация. В състезанието, което бе за лица до 8 и 10 години, участваха 150 състезатели от 22 клуба в страната, сред които бяха и варненските Тим и Нихонто. Завърши турнират национална купа Добрич на Българската карате Кьокушен федерация за лица до 8 и 10 години, като домакин бе местния клуб Сейкен. На татамито излязоха 150 участника от 22 клуба от страната. Борислава Димитрова от Тим Варна спечели златен медал. В много оспорвана финална среща тя се наложи с Япон. Другият представител на клуба Филип Николов се класира на пето място след една победа и една загуба в редовното време и продълженията. Макар и да не спечели медал, Филип показа голям прогрес, като Радо Николов бе секундант на отбора и отново се справи отлично, пише в официалната страница на спортния клуб Тим. Другият варненски клуб Нихонто на сенсей Захари Дамянов, който е старши треньор на националният отбор, също се представи на ниво. Мартин Точков завива сребърен медал, а Борис Наумов бронзово отличие. Хамбал, варненският Спартак завива бронзовите медали в мъжкото ни първенство, след като снощи победи и то като гост Чардафон Габрово с 32-30 и така спечели финалния плейоф за третото място с 2-1 победи. Хамбалистите на Спартак завършиха на трето място в мъжкото ни първенство, след като победиха Чардафон в Габрово с 32-30 и така спечелиха серията за бронзовите медали с 2-1 победи. Варенци получиха отличата си и една индивидуална награда. Ивайло Костов бе обявен за най-добър вратар на първенството. Едно голямо браво на момчетата за успеха. Те показаха, че политиката на клуба да играем със собствени юноши вече втори сезон е правилна, заяви президентът на клуба Росен Добрев. Бронзовите медали, които Спартак спечели, са първи отличия при мъжете за 8 хамбалисти, които са юноши на клуба, водени от младия и амбициозен наставник Веселин Станков. Любопитното е, че по-голяма част от 14-те играчи на Спартак през изминалия сезон са възпитаници на спортното училище Георги Бенковски Варна.
Късно с нощи пък зала Малус на Двореца на културата и спорта в морската ни столица приключи второто издание на силния международен турнир по джудо за подрастващи за Купа Варна. В него взеха участие рекордните 480 състезатели от 5 държави. В зала Младост на Двореца на културата и спорта във Варна завърши второто издание на международния турнир по джудо Купа Варна за подрастващи. Проявата бе организирана от спортния клуб Десант със съдействието на общината в морската столица. В състезанието участие взеха рекорден брой момчета и момичета 480 на възраст от 2004 до 2006 година от 5 държави – България, Русия, Украина, Босна и Херцеговина и Гърция. Младите джудисти бяха разпределени в 4 възрастови групи между 8 и 15 години. Носител на Купа Варна в отборното класиране стана руския тим Самбо 70, следван от домакините от Десант Варна и Биоком Сливен. Главният организатор на проявата Николай Доброджански разкри повече подробности за тайм-аут. Ако един родител трябва да избере чисто безпристрастно спорт, който запише своето дете, има два спорта, които лично за мен се откоряват като спортове, развиващи в най-цялостна перспектива тялото, и това са джудо и борба. Тъй като в повечето други спортове съпротивлението, което се оказва, примерно хвърляне на топка или примерно тенис на корт, където трябва да оказваме съпротивление срещу някакъв обект, който обикновено изхвърча от ръката ни, или хвърляме нещо, или се състезаваме за време, или плуваме, или спринтираме. В джудото и в борбата, и въобще в хватавите спортове, се налага да преодоляваме съпротивление на съпротивляващо се тяло, на чущ обект, който не се движи според нашите желания. И по този начин всеки един състезател е способен във всеки един момент да се окаже чисто пространствено в всевъзможни ситуации. Може да е на крака, може да е легнал, може да е на глава, едва ли не. И другото, което е, че партньора, уреда, срещу който той се състезава, не му съдейства. Няма определена траектория, по който примерно трябва да се хвърля, или определена траектория, по която трябва да се бяга. Партньора ще направи всякакви движения и това подготвя тялото за абсолютно всякакви ситуации в физическо отношение. И затова аз лично считам, че джудо е един спорт, който е максимално ефективен за развиване на физиката от най-ранна възраст. Както знаете, ни в нашия клуб във Варна вземаме децата от 4 годишна възраст. Какво предстои за клуб Десант в рамките на календарната 2018? Ако почнем да изброявам какво предстои, първо трябва да започнем с това какво минахме. До сега мисля, че имахме до сегашния момент имахме 12 състезания, което означава на всеки 3 седмици някъде и на последница. Доста големи успехи извоювахме тази година и на държавните първенства. За пореден път имахме състезател включен в националния отбор за балканско първенство, това е Алекс Алов. Това, което ни предстои, след този шампионат имаме още един сблъсък с Самбо 70, вече на тяхна територия. Те почиват във Варна, ще направим съвместен лагер. Другата седмица има състезание в Пазарджик, което ще посетим. След това следва двустранната среща с Самбо 70. След това ще имаме малка лятна почивка и от септември месец до края на годината мисля, че имаме 7 състезания. Планира ли се вече следващата купа Варна или прекалено рано? Никога не е рано. Това, което събрах като впечатление от колегите от другите клубове, че са изключително доволни от условията. Тук е момента да благодаря както на нашите спонсори, така и на община Варна за тези, виждате, невероятни условия. Предполагам, всички ще видят каква е атмосферата в залата, но наистина условията са невероятни, като климатизация, като пространство, абсолютно всичко необходимо, за да се направи едно състезание на много високо ниво. И разбира се, колкото по-рано обявим датата за следващата година, толкова повече отбори ще се включат и съответно календара на отборите ще бъде съобразен с нашето състезание. Но мисля, че много здраво стъпахме вече на картата и все повече и повече отбори искат да се присъединят. Кристиян Димитров, директор на дирекция спорт към община Варна, откри на преварата с приветствие към всички участници, като след това бяха наградени и заслужили деятели в областта на джудо. Момчетата до 14 години на Черноморетича донесоха пореден медал за варненския баскетбол, след като спечелиха и бронзовите отличия в турнира за купата на Българска федерация баскетбол в тази възраст. Момчетата до 14 години на варненския баскетболен клуб Черноморетича завоюваха бронзовите медали в турнира за купата на Българска федерация баскетбол в тази възраст. В спора за третото място малките моряци победиха своите връстници от Несебър с 73 на 67 точки. Като най-резултатни заварници бяха Илиан Илианов, Хрисмир Маринов и Цветомир Бонев. В големия финал домакините от Академик Болтекс Пловдив победиха Балкан Ботевград с 65 на 60 точки и вдигнаха трофея. Само преди броени дни 16 и 19 годишните формации на Черноморетича завоюха сребърните медали в държавните първенства. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.